Какво става, пичове? Добре дошли в канала на DesktopBG и в това видео, в което пак ще реагираме на геймърски извращения в нашата поредица. Това е втория епизод. Не забравяйте, още в самото начало ще кажа къде ги гледаме тия извращения. Гледаме ги в нашия Discord сервер, където може да влезнете, може да снимате личните си конфигурации, на които също реагираме. Клипчетата може да чекнете в канала и геймърските извращения също може да си качвате или вашите, или някакви смешки, които сте намерили в интернет. Няма много значение, стига да се смеем, да се забавляваме. Затова сме го направили. Да, това е малко по-лигава и забавна поредица, където малко повече се подиграваме, но когато си поствате вашите машини, имаме отделно място, покажи си машината, да, с вашия сетъп, там естествено реагираме доста по-адекватно, понеже все пак някой се е постарал да направи нещо. Да. Тук са обикновено снимки от интернет на хора, които нещо имат проблеми някъде там. Някъде там по пътя, добре. Дай да започваме директно и да видим тук първата снимка. Това не ми изглежда като много геймърско извращение. Това буквално ми беше моя сетъп в периода от 2012 година до 2019 година, буквално. Това ме ми изглежда като просто бюджетен сетъп, да, и това е, смисъл, нищо повече. Типично геймърско е това според мен. Това не е извращение. Да. Но ето тук примерно, да, е, това е тук примерно имаме извращение. Абсолютна гнус, която се използва между другото и която нон-стоп някой човек седи и цъка или пък върши някаква работа на толкова. Да, това го виждаме по многото кенчета, които са останали тук. И виж колко е мръсно долу, човек, има пепел от цигарите. Да, да. Виж пепелника, някакъв такъв като стойчица. Не бе, това между другото горе-долу го мога да разбера, защото виж някаква гаражна обстановка, някой печага в гаража си, сеш се. Виж даже самата маса, виж как е крафтната, брат. Да бе, да бе, ама все пак това е гаража на някой и той притежава този гараж и отива, да, в този, да, гараж и би трябвало да е чисто, нали, така го си тя. Да, в смисъл, дори и моя гараж, който се случва много мръсна и гнусна работа, никога не би заприличал така и да имат нахвърлени неща едно върху друго. Има и цигарки навсякъде, което е хубаво. Мога някой път, като тръгне да разчиства, си намери някой изненада. Какво правихме? Тук правим палец нагоре, палец надолу. Чакай, а, да, да, стой. Тук правим палец нагоре, палец, да, надолу. Да. Добре, връщаме. Първото, палец тежко нагоре. Тежко палец нагоре, да. Второто, тежко палец, да, надолу. Те палец се отзръчва, маспа. Не, ма между другото най-бруталното нещо, което ми се е падало от зрънчо е хеликоптерче, братле. Да, такова на батерия хеликоптерче, ма няма дистанционно. Бате, и просто, го, е просто го пускаш да излети и то се в някакъв момент, нали, му свършва батерията или нещо и се приземява долу, обаче не хубаво. Директно се размазва в земята, да, и това, да, ма единствено, да, полет. Най-любимото ми нещо от зрънчо с играчка бяха тия вентилаторчетата, където бяха с силиконовите перки. Сещаш ли? Ага. Да, е, това нещо беше най-доброто. И доста често се падаха между другото. Я кажете отдолу в коментарите, кое най-готиното нещо от зрънчо, дето ви се е паднало. Това ми изглежда като някой, който, да, си е послал неговия сетъп, майя. Или? Ми, в смисъл, не ми изглежда, да, нещо много извратено. Само е тази перка долу, не мога да си обясня. Това е странична панел на кутията. А, да, да. Това е странична панел на кутията. Е свалил панела, и това е вентилатор, да, отвътре, да, който едно време в компютрите, аз не знам дали си има такъв, един от първите ми компютъри, мен беше отстрани, имаше дупки, вентилатор и една е такава фуния, човек, о, не, която, да, беше насочена към процесора. Да, и директно, да, духваше процесор отстрани на кутията. Така че това е някакво такова. Палец гирички нагоре за трениране и то готини имаш с другото. Да, да. Палец нагоре. Да, това не е. Просто отвори кутията, се охлажда. Мисъл, да, кутията, да, е скапана, нормално. Не, в смисъл, нормално, всеки, който е имал компютър преди много време, задължително си е държал е така отворен компютър. Поне аз. Поне лято. Всички около мене се държаха отворени компютрите, поне това го знам. Ууу, тук има всичко. О, да, това е геймърско извращение, определено. Това си геймърско извращение, но не е в лошия смисъл на думата. Да, да, да. Това, между другото, аз съм си мислял е така да си направя някакво такова, защото не знам дали си забелязвал, има е такива някакви като конзолки, които са супер ефтини и са всичките ето тези конзоли в едно. Да, е, това, реално, е това реално на Raspberry Pi, да, може да си правиш, има такава операционна система. И съм обмислял, примерно на селото ми да си взема един такъв телевизор, да го забия там и да сложа една такава конзолка и просто да си... А знаеш, че на Raspberry Pi можеш да ги подкарваш тия старите игри на Full HD или 4K. Е, да, ама... Това е още по... Губи се душата се. А, ето го. Значи, това е нещо, от което един мъж се нуждае и жените въобще не са доволни. Въобще жените не са доволни, че това е всичко, от което ние се нуждаем, да, да, и не ни трябва повече. Да, между другото. Това е една шпаковка и за маска. В средата на стаята хвърлено просто. И на бюрото да ти е чисто, зад него няма значение какво се случва. Палец нагоре, тъжко. Палец нагоре това. Оооо! Добре, това е гаменско, но работи. Да, това е добро. Нищо не ти пречи само да го ботнеш и да го оставиш търчащо. По принцип. И така става. Да, много, много добре, по принцип. Много, много и така ме кеф става. И тук има още едно друго такова. Флопи диск.
Определено палец надолу. Да, това е палец надолу, ама това е... Това е много добро. Това е палец нагоре. Да, да, ако някой ми покаже собствения му компютър, има такова нещо, ще се разцепа от смях. Това ще му каже, ело, ти си супер креативно копале. Това вече е много тегаво геймърско извръщение. Не, това е абсолютен палец надолу, много тежко. Абсолютно. Много голяма гнусотия. Кам ти дори не бих ги сритал тия неща, които са на пода там. Да, защото сигурно вътре в чорапите има някакви течности. Сигурно е, да, сигурно е влажно, абсолютно всичко. Виж, всичко изглежда мокро и влажно, целият мукет. И има прекалено много чорапи на земята, човек. Ужас. Пате, леле, майко. Е, това е много голямо извръщение, човек. Леле, това е скандално. Буквално студен въздух. Но работи. Да, о, това работи брутално. Това работи по-добре от всичко. това е най-доброто охлаждане, което до сега съм виждал, човек. Даже между другото сигурно ти охлажда и стаята някакси през компютъра. Е, да, то от компютъра иска, не иска човек толкова много въздух ще излезне сега. Да, ама не се ли образува конденс, примерно, или нещо такова. Да, между другото. Той печат колко много се е занимавал. Сеже, той такъв го е измислил, планирал го е. Отишъл е, купил си е материалите, крафнал го е. Това ми напомня на едно мое изобретение, между другото. Казвал ли съм ти го на тебе това с климатик за PSL-а? Не. Значи един леген. Един леген. Май си ми го казвал. Пълниш го с лед догоре и с малко вода, слагаш един вентилатор да духа и пробиваш дупки навсякъде да излиза студен въздух от легена. Не работи много. Не знам, аз това направо искам го скипнем. Тук откъде започваме. То пича буквално се готви върху лаптопа, защото всичките неща за овкусяване не, не, са му там. И солта му е на бюрото. Ако това въобще можем да го наречем бюро, това е скандално. Има фъстъчено масло, това отзад мисля, че е фъстъчено масло от дясно, дето е зад джойстика, човек. Дори не знам какво коментира. Е това синята капачка. Некво сосче. Страхотно гнусотия и wallpaper му е така. Всички хора, където слагат така wallpaper-ите врата. Значи, не стига, че е отвратителна стаята, лаптопът е отвратителен, но и десктопът му е с wallpaper с черни бордове отстрани и пълен с иконки и всеки бокус. Да, да, смисъл отвратителен човек. Сигурни сме, че не е човек, който работи някак, където нещо трябва да се подреди, човек. Или нещо като цяло. Според мен този човек не работи. Той не работи, той просто... Ма може да работи кукинг шоу да си прави вкъщи. Палец надолу тежко. Това е брутално по принцип. Мисъл... Това не е лошо решение, поне за охлаждане на лаптопа, ама тук с мишката не съм съгласен. Да, с мишката по-добре на земята, врата, честно. Ма виж и колонки е сложил. Да, да. Е, не, те да балансират това, балансират. Е, добре, на какво играеш? Клавиатура, дали има клавиатура включена? Защото ако няма клавиатура, това ми изглежда супер паянтаво. Това ако тръгнеш да играеш на него и натиснеш два бутона, ще падне целият лаптоп и всичко според мен. Не знам. Не знам клавиатура дали има, ама... Има как да си... Честно ти казвам, съм готов потенциал. На това да му дам палец нагоре. И аз съм палец на страни, защото има потенциал, просто трябва да се изпълни по-добре. Да, да. Има нещо такова. Иначе окей, буквално безплатно охлаждане на скапания ти лаптоп. Да. Тук въпросът е защо? Да. Тук въпросът е защо? Това се личи, че е направено само за снимката. На базик е, да. Да, абсолютно на базик. В смисъл, няма смисъл това да се прави. Печатът просто се прави някакъв експеримент. Той не знае какво се случва в момента този печат. Той го е направил само за мима. Дали не е колабирал просто и си направили базик? Не. Цъка. Цъка си. А какво цъка? CS или Valorant? Valorant. Изро, това е съвсем скорошна снимка. Да, да. Това не е от... Защото в миналия епизод това говорихме в... Как кажем, в зората, в зародиша на гейминга е нормално да случат такива експерименти, защото те първа тази индустрия пробива, има много различни продукти, които могат да изкочат, като например подложката за охлаждане на лаптоп. Да. В някакъв момент най-вероятно концепцията е била нещо подобно на подложката за лаптоп. Стопро, да. Така че има логика от експериментирането в началото на гейминг периода, но тук вече, когато знаем как работят нещата, това просто е извръщение, което няма оправдание според мен. това бе така е геймърския сетъп в лудницата. Това не ми харесва. И междуто, знаеш кое много ме дразни? Едно шише, когато прекалено много се използва, нали знаеш как около... Етикетчето му, където се изтърква. Ма не етикетчето, ще се изтърква, в смисъл там където пиеш човек, там където се докосват устните, става супер мръсно. Да, и мазно. И мазно, и гнус, защото си ял и баница, ял си и всичко, и в един момент става отвратително, и това шише си личи, че е използвано толкова много пъти, че е супер отвратително. Да. То според мен седи от 1-2 години без да се използва това шише там. Просто е така. А, просто така за резерва. Да, просто седи. Оу, да, брат. На това аз му викам Lazy Town PC, човек. Защото в Lazy Town всичките сгради са наклонени или са някакви такива изпържени. И това PC и свети и работи как, човек. Палец нагоре, ако работи, по принцип. То работи май. Да, май работи, така че...
отвратно, палец нагоре, смисъл. Да, да, да. Поне пича мога използва компа. Това не виждам защо да е извращение. Това всъщност има лойка според мен. Аз... Но защо е на входа на къщата компютъра? Аз просто не знам. Сетъпа очевидно няма ти е там. Освен ако да. Си абсолютно е нормален. Да, той няма къде да сложиш мишка, клавиатура там. Не, няма къде да сложиш бюро на това място. Да, аз съм палец нагоре. Мисля, някак си го е включил, някак си работи, сигурно върши и работа. Какви хора живеят на тази планета, аз направо не мога повярвам. Тези печатата има геймерски стол. Има геймерски стол печатата, разбираш ли, смисъл не е като да няма някакви пари. Поне малко, дори колкото и да са малко някакви пари в нещо да ги. То не ти трябва пари да събереш кенчета от мазето на майка ти. Да, по принцип, да. Ужас, тежко палец надолу. Пак да. Всичко изглежда влажно. Много голямо, много отвратително. В най-чикиджийските стаи винаги е много важно. О, какво е това? Това е много добро. Ама и снимката е много отвратителна. Снимката е възможно най-отвратителната пича. Той е скриншотнато в някакво приложение, има и лайкове. Звука си увеличил през това време без да натисна другия бутон. Някаква социална мрежа в браузър, сеш. Това може и да е Huawei. Не. Отвратително, смисъл, това е нищо. Бил да е брутален на снимката, просто страшен хакер. Случвало се междуто на мене така да ми изглежда сетъпа човек. Смисъл след някакво партия, така като всички слагат чашата и да, има пепелник там. И направо е така ми изглежда на мен сетъпа. Между другото, това е супер окей, само като му е мръсен мауспада като цяло. Да. Аз не виждам нищо лошо тук. Това парички ли са зад клавиатурата? Така изглежда. Пачки. Не, това ми изглежда като сетъп, между другото, забележи, изглежда ми като сетъп в гардероб. Все едно е в гардероб. Отзад има кашони. Еми то това е за музика, виж. Това са мониторки. Да, да, да. Така че тук се прави музика най-вероятно на този сетъп. Нещо такова, да. Пат палец нагоре. Не знам. Бат. Това дори не го борим, или? Не. Това борим ли го за нещо? Това какво е още? А, ето го бе. А, ето. Къде е това място, брат? Това ми изглежда като някаква изоставена сграда е така. В смисъл след комунизма, меко е зарязана фабрика. Мене ме кара да си прехапвам устните и да ми е гадно, разбираш ли, докато го гледам цялото това нещо. Тук има и PlayStation петиция, да, компютър и четвърка. Да, имам чисто нова PlayStation петиция, сърс. Има хубав монитор даже. Не е зле монитора, всичко е топ. Аз не знам, просто пичовете или пича, защото просто не е изчистил тук. Дори да е мизерно, поне да е чисто, сърс. Не, нека е мизерно. Единственият сценарий, който мога да си представя и да това нещо, в което се случва в момента, да е горе-долу адекватно, е пичовете са намерили ток в някаква изоставена сграда и просто си казали, о, въртля, да ходим да си правим някаква лан парти в тази изоставена сграда, да, и да няма кой да ни прави проблем. Пичовете, който си остава PlayStation петицата на земята, е нормален, другото. Добре, че е на стойка някаква. What the fuck? И има животно в тази къща даже. Добре, бе, как стигаш до компютъра? Да, верно, има и животно. Хора трябва да се лекува. Нека е при специалист да се лекува според мен. Да, смисъл, виж му леглото, брат. И той спи там, всъщност. В толкова гнусна, отвратителна стая. И това е матрак на 10 години. Ама, знаеш кой не е смешно, че има пари всеки ден да си поръчва Макдоналдс и Доминос. Да, между другото, да. Няма пари да даде един $50 някой да му изчисти скапаната стая. И смисъл, ти не можеш да стигнеш до компютъра, бе, човек. Ти не можеш, в един момент не си кажеш, добре, хубаво, има много бокуци на земята, но не мога да стигна до компютъра, брато. Не мога да си пусна Pornhub и да си удара една. Представи си как мирише цялото това нещо, всъщност. Отвратително, защото и той ми засъхнала храна, която сигурно седи от... Дете седмици поне, защото това е човек, който живее сам. Много малка вероятност има двама човека, които живеят сами, които живеят заедно, да има такъв начин на живота. Да, да, да. Другия най-вероятно ще му каже, абе брат, аз се вземи малко, я изчисти тук, ако си са квартиранти, или жена му просто си тръгне, нали? Да, да. И всичко свършва. Такива неща, много ми е гнусно да ги гледам. Този Азман Голд имаше такова видео, човек, не знам дали си гледал неговия сетъп. Това е стример, който има страшно много гледания. И показва, нали, неговата стая. Отвратителна, човек, отвратителна. Много зле, наистина много зле. То човек буквално... Не съм гледал... Буквално трябва да се лекува, наистина. Такива хора далече от тях. Гледам напоследък, между другото... Това е много яко. Има едно предаване по HGTV. Това е канал, който е изцяло свързан с... имоти, човек. Всякакви предавания с имоти. Такова хаус флипинг има... хора си купуват имоти, си търсят. И в един от епизодите имаше едно семейство, което си търсеше къща и буквално долу в мазето имаше точно такъв писуар, човек, е така. Не знам защо. Не, това е декоративен писуар, 100%. Не е декоративен писуар. Мислиш, най-вероятно не. Виж, че има и кофа там отдолу. Да, верно. Не е декоративен писуар. Това е, американците в някои мазета си слагат писуар, не знам защо. Ще ги мързи да отидат догоре, също. Ми да, може би си изпикат набързо. Точно там да го сложиш... Не, палец нагоре по принцип.
защото е, изглежда окей. Okay, да, изглежда окей, okay, ама примерно бих го сложил от другата страна, да не е баш до писсуара. Сега не знам колко се използва този писсуар, да, то като си вкъщи, нали, си го изчистил да, и не го използваш, да. Може би окей, okay, да знам. Малко е странно. Особено за нас, за нашата култура е странно да имаш писсуар вкъщи като цяло. Да, като цяло. Палец нагоре, не знам. Палец нагоре е малко по-такава... Това е много затворнически сетъп като цяло. Ме ми изглежда като охранителски сетъп. Да, верно, точно охранителски сетъп, наистина. Шефчето в кабинката такъв. Си цъка на Xbox-а. Топ. Топ абсолютно, не знам. Ти представяш си, седнал си на този сетъп и си цъкаш на Xbox 360-ката през 2023-та, не е тоя малък монитор, не е много, нали, готино. И вратле, някой ти почуква, и някой ти почуква, вратле, отвънка на прозореца, е така се показва. И ти си на 12-ти етаж. Е, не, тук не си. Това е палец нагоре, добре? Гледал ли си таки снимки с Боб? Да, има много такива за Боб. Да, гледал съм на Има някакъв такъв фетиш. Има, примерно, любимата ми е един часовник е такъв. Да, пълен с Боб, братле. Да. Следвам една такава инстаграм страница. Прекалено малко термопаста няма да прави добър контакт, да, палец надолу. Иначе така слага термопаста между процесора и сокета, да може хубаво, нали, да... Хубаво да има... По-бързо става, дига FPS. Това как е станало, нямам никакви идея. Е, не, то... Не, стига. Мисля, това очевидно е, нали, смисъл, очевидно пичагата го е направил нарочно. Мисля, няма... Е, как го правиш това нарочно? Еми, брат, вадиш... Мисля, вадиш кавища и отдолу кавища, слагаш семена, да, и ги поливаш? Не, бе, слагаш памук, сеш се. Ага. Слагаш семена, след това отгоре слагаш още памук. И то нека си ще изникне. Да, и слагаш водичка и изниква, както в Даскало, като правихме с леща. Интересно. Ние го правихме с Боб. Не, те според мен е такъв тип хората, просто ги правят нещата, правят му снимки, след това директно разглобяват и си и правят нещо друго такова подобно. Да, но да е така. Щеш да е хубаво да има Noctua вентилатори вътре, ще много си отива с това. Да, точно Noctua вентилатори ще си отива тук. Едно от малкото места, на които Noctua вентилатори супер ще седат. Е, това е готино вече. Принципно е готино, да. Е, това е много голямо извращение. Значи като малък винаги съм мечтал да си направя такова нещо. И тук в България до сега никога не е правено такова нещо. Поне според мен за клиент, нали, може някой сам да си го е правил, но клиент да си поръча такова нещо при нас никога не се е случило. И може би няма да е лошо да някой път да пробваме такова нещо. Това се прави с минерално олио. Да, точно това ще я кажа, че това веднъж, ако го направиш, това е. Има много плюсове всъщност от това било да ти е по този начин направен. Стига декорациите вътре са супер изчистени, защото тия неща се въртат в системата и влизат гнусоти абсолютно навсякъде, да, по малките, да, кондензаторчета, по платките и къде ли не. Готин билд е абсолютно палец нагоре и то много готино направен. Да. С RGB, с всичко, топов да топ. Това работи? Не. Не, това не работи. Не, нищо не е включено. Се, че си нищо не е включено, някой тук си прави базици. Палец надолу. Палец надолу, да. Поне като извращение да работи. Е, това е, това е палец нагоре. Да, това вече работи. Това е добро. Като някой каже, компютър ми е пълен кашон, брат. Е. Буквално това. Какво става тук? Как е възможно толкова стокови ходители ги сложиш им върху друг въобще? Е, виж, с две свински опашки също. Ма то оставил е само радиатора на долните. Да, само радиатора. И ги е залепил термопаста върху отколата. Даже не знам дали се е занимавал да слави термопаста. Е, не, те, нали, идват с стокови, да, идват с термопаста и да, директно. Това палец надолу, според мен. Ти си, просто... Да, палец надолу, като имаш толкова стокови ходители, откъде ги намираш толкова стокови ходители? Това обикновено го прави някой, който по принцип сгубява, да, компютри, да, да, защото някак вземеш толкова стокови, да, ходители, без да си купиш процесорите. Така че фън за игравка не е, кой, да, знае какво, да, така, да, че палец нагоре. Фън. Това между другото е това е много яко. Това е много яко. Аз не мога да си го представя, смисъл, не мога да си представя размерите тук, не мога да си го мащабирам. Това е мини ITX. Да, това е малко дъно, да, тук. Да, да. Отгоре има радиатор за водно, гледам. Да. Видеокартата е тук седи. Това кутия ли е между другото? Добре, това, да, очевидно е на гигабайт. Това е брутално е по принцип. Много не е лошо. Палец нагоре тежко. Не е лошо, да. Принципно го разбирам, печалата и между другото палец нагоре от мене за това. За кое нещо? Че е глупак и не си е купил правилния размер ходител. Ви давам, а се справя добре с ситуацията. Също. Това е палец надолу само заради мукета и заради всички букуци, които се набиват в цялото това нещо. По принцип. Няма филм, нали, да си разпънеш така нещата, ама братле, служи ги на масата, също. Да, или вземе един тест бенч, буквално, да, не, да, не, да, се скъпи един тест бенч. Колко имахме на сайта? Да, ние имаме на сайта. Колко струваш към 60-70 лева? Точно нещо такова, около 50 кинта на Kingpin. Да, ако не искаш да ти е в кутия, може си го билднеш на тест бенч, да, да ти отворим билда през цялото време. Това ще го... Има ли нужда това нещо да го говорим тук? Това е такъв за деца, също.
който го направи това е ненормален, смисъл. Да, бе, трябва си много луд. Да, явно това е някаква серия, това е явно някакъв екзибишън нещо някога на Гигабайт в Москва. И... Къде го видяче в Москва? Еми там пише... А, Москва, да. Да, и явно са направили някакви такива компютъри, защото нали, миналото беше някакво такова гигабайтско и това също е гигабайтско и да. Най-вероятно нещо такова се е случило някога, някъде и оттам са тия неща. Дали... Да, бе. Да, не вярвам. И аз не вярвам. Не вярвам. Това е гениално, бе. Това е най-доброто, човек. Това е най-доброто нещо, което съм виждал. Не. Чувството, като си купиш някакъв продукт, който е скъп, е така. Нали ти отиваш и си го купуваш и ти става готино такова, обръщат ти внимание хората. А някакво отиваш и купуваш си, примерно да си вземеш iPhone за 2500 лева от вендинг машина. И между другото пада долу и се разбива, да, и екранът и щупа долу... преди си го отворя. Да. Ме, тука... Това според мен е направено за мима, така че палец надолу. Ако не е направено за мима, брато, ако някой знае къде се е случило това... Дори да е направено за ташак, съм палец нагоре. Тука виждам някакъв потенциал. Ле-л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 е. Какво се е случило тук, ми е интересно. Е, добре бе, това вътре в първата кутия има още една кутия. Да. Вътре в тази кутия има, нали, такова като донапренче, като стиглопор. Е, такъв донапрен, да, е толкова да. Донапрен. И отделно видеокартата е супер здрава. Да, са видеокартата, да, ти ако тръгнеш да, със всичка сила да тръгнеш да огъваш, да, няма да успееш. Да, това е много сериозен удар. Да, това не знам как се огъва, човек. Да, и аз това не знам как се огъва. Палец нагоре. Палец нагоре, че някой ще е успял и между другото това от... Това от скъпите карти, защото има 3-8 пинови канектора, човек. Респект, Нишоре, гаранцията го покрива, надяваме се. Това сигурно не, за 1 април са го пуснали. Да. Това най-вероятно 1 април нещо. Най-вероятно. Какво е? Да, дали бе? Това е нещо, което работи на такива батерии от, за телефон, сеш се. Ага, това е лаптоп ли? Ма не бе. Не, това е някакво като таблет. Виж сим-карт слотовете, че са някакви. Ага, има верно сим-карт слотове. А, какво е това? Защо за първ път виждам нещо такова? Изрудско. Принципно, ако работи... Бате, не знам какво да кажа, смисъл, какво, нямаш винтове, нямаш винтовете, които сте включени в комплекта и си решил да си измислиш. Не, това не го правиш никога. Да, това не го правиш. Бате, стига. Това принципно вярвам, че се е случило някога някъде. Ако си билднеш PC, ще подарят козали, брат? Да. Абсолютно, брат. Ми май да? Да, абсолютно. Това май е истинско. Да, това мисля, че е истинско като цяло. Да. Ето ти го решението на проблема, без да има кондес. Да, по принцип, да. Тук не би трябвало да има кондес в тази ситуация. Тук, между другото, даже... Това е добро, като се замисля. Само... Това е супер олигофренска история. Само, че е малко гнусно. Но... Ма това е някакъв брутален компютър, между другото. Да, бе, да. Къстъм водно си е направил с меки тръби. Има 512 гигабайта RAM, бе, брат. 4 почки от лево, 4 от дясно, човек. Да. Той за момент мислих, че е legit принтер, че няма билд вътре в него. Не, в принтера някой е направил билд. Да. All in one. Той почти измислил лаптопа. Но ме кефа такива пичове, които сгубяват нещо, което, абе, чакай, бе, той има такова устройство. Ти мислиш из главата си, че той има такова устройство и ти тръгваш да правиш нещо, което вече съществува, само че го правиш много по-зле, е така. За какво ти е? А, наш вършиш да много готино, братле, тук в тази ситуация. Виж отгоре колко свободно място има. Мога слъж клавиатура. Палец надолу. Чакай малко, бе, как така? Не, брат, ти се прави така. Как е увиснало толкова тази видеокарта? Не, той го е натиснал с охладителя, сеща се. Абсолютен ненормалник, брат. Тебе трябва да се конфискува компютъра, разбираш? Той се казва, знаеш какво, бате, така ще си охладителя, бате. От тази страна трябва да правим въздух, не ме интересува, ако ще и видеокарта да не работи. Това е гениално. Това е добро, да. Това е доста... Между другото, това, брат, ти... Как стигаш през мисловния процес, че се сетиш за това нещо, е така? Палец нагоре, защото върши работа. Палец надолу. Не е кеф, просто като изработка. Да. Много тъпа идея. Креативно, но тъпа идея, да. Това е същото. Ето го същото нещо, обаче от друг ъгъл направо. Много гадно, човек. Кой изгубил толкова много време да се занимава с глупости? Да, креативно е, но е гадно. Какво е това? Това е палец надолу. Чакай малко. Аз си помислих, че печатата играе някакъв много тегъв левел на Minesweeper. Не. Не, то също се... Това цялото нещо е просто парчета шоколад. Да. Това е просто един палец надолу. Да, не, нито забавно, нито каквото и да е било. Нито вкусно. Нито вкусно, да, верно. Що не? Принципно да, това изглежда яко. Принципно, защо не? Само ми е интересно ли се крепят нещата вътре или са просто поставени. Защото ако се крепят, би било много яко да го качиш на стената. Да, съм спокойно.
човек, да, окачена китара на стената е много готино. Окачена китара, която в същото време е и компютър. Да, да. Е брутално. Да, яко, това е много добро. Даже между другото, така като гледам, може да се направи дори и частта с китарата да работи. Да, между другото, да. Ако всичко е захванато супер здраво, да, ще е тежка китара, но мога да свири. Малко ще е прецака на акустиката, но. Ще работи си. Да, ще работи. Абсолютно, абсолютно интересно и готино и ебота. Това е брутално. Това е палец нагоре. Да. Това е палец нагоре, защото това е компютър на някой, който яко се хамали човек. Да, да, това, да, това компютър най-вероятно е едно време от някой да живее в Обеля или Люлин. Мисъл, аз така си го представям. Това, ако е в България, се случва в Обеля или Люлин. Или Надежда, бе, брат. Не, това е люлинския компютър. Люлинско е по-такова. Надежда малко по-цивилизована историята. Русински компютър е това, брат. Но бате направо, дупаници, шутове и накрая, нали, малко си изолир бан така да го фанеш, но продължава с шутове, защото виж човек, тот направо от всякъде е ял бой този компютър. От всякъде е ял бой. Това е от бой, това определено е бит този компютър. Обаче сега ти го биеш, обаче след това ти минава по едно време. Ние имаме един приятел, който преди години му сгубихме, много бюджетен компютър, супер бюджетен компютър и сега миналата година го върна да му направим апгрейд на него. И ни го върна в такова състояние този компютър, човек. Колко шутове е ял този компютър. Смисъл, даже имаше и клипче. Имаше и клипче със стария му компютър, дето му бият тупаници и ритници и всякакви такива неща. Брутално беше, но то новия беше и той много тежко бит. И сега му сгубихме нов, който се надяваме да не е бит, защото вече не е чак толкова лош компютър с 1070 и с някакви такива. Пичове, не бийте компютрите си, много важно. Това си кой си помислиш, че е моя снимка между другото. Аз съм го показал, аз съм показал моя такъв сетъп, който изглежда почти едно към едно с това. Едно към едно почти с това съм имал такъв сетъп, когато буквално нямаше къде сложа лаптопа и да, тъкмо тръгна си купувам бюро тогава и един-два месеца цъках по този начин. Между това окей. Мене ми напомня точно примерно развеждаш се с жена си, сеща. И е това ти е сетъпа. Защо? И защото си изнесъл при някакъв твой приятел, сеща. По-скоро на жена ти това е сетъпа, защото тя със сигурност има... Защото ти си я изгонил нея, нали? Да, ти си изгонил нея и тя вече няма бюро и геймърски сетъп. Да. Но има къде да глади дрехите. Да. Да, много гадна история си представихме, но се случват и такива неща. Е, това е много гадно, между другото, много бих искал да цъкам. Аз все още имам PS2, но нищо от нещо, което ме спира е, че джойстиците са така. Но то между другото мисля, че има такива донгълчета и... Бежични донгълчета за... Да, мисля, че се взимат. Джойстик на PlayStation, на двойката? То мисля, че се взимат контролер, който ти е бежичен. За PS2? Да, който си е с донгълче. Трябва да ви има. Гледал съм, ако бих... не се лъжа, съм гледал точно това нещо. Бих цъкал принципно, но е това е много гадно, защото едно време, като се замислиш, телевизорите не бяха толкова големи и обикновено се събирахме близо до телевизора всички. Да. Всички седяхме пред един е такъв телевизор и цъкахме отблизо и джойстиците нямаше проблем, че кабела не е дълъг, се тава беше. Но в днешни времена, като имаш 55 инчов телевизор, не можеш да станеш на и метър от него. В смисъл, това е кофти. Не извращение, просто е гадно. Иначе стаята и всичко е готово. Да. Максимум Airflow. Да. Това е най-надупчената кутия. Това е най-пробитата кутия, буквално. Палец надолу от мен. Най-добрият въздушен поток ли имаш? Не, защото нямаш вентилатори, които да го обслужат. Това... А, ето го сетъп в Кенефа. Е, за това говорим. Е, това е истински сетъп в Кенефа. Да, е, това е истинския сетъп в Кенефа. И е добро, цяло. Ти се остава. Това да може турбината, като на 2000 нещо оборота се включи директно да ти излезне на бърза ръка. Отзад. Мене ме кефи принципно. Палец нагоре от мен. Ева за старанието. Смисъл, работи, но малко ми е странно в такава ситуация странно, да цъкам. Добре, верам. Добре, пичо, това беше много натоварващо между другото. Да, много натоварващо. Много просто натоварващо, да гледам такива неща, които не изглеждат добре, изглеждат прокалмати, всичките снимки почти е много гадно за психиката и бъгващо. Изморяващо човек, наистина. До един момент имаше много тегави извращения, след това бяха само конфигурации и за конфигурацията съм горе-долу ги приемам, защото буквално пичовете си правят експерименти и искат да сгубят нещо, което никога не е било сгубявано.
Но за стаите просто тия гнусните стаи, аз не мога. Да, гнусните стаи нямат оправдание. Пичове, не забравяйте да постате в геймърски извръщения в нашия Дискорд. Ще продължаваме да реагираме на подобни снимки. Естествено, изтегляни от интернет, ако нещо попаднете, просто се сещате да го качвате там. Има всякакви Reddit групи, Facebook групи, в които нали, се постат постоянно такива работи и ние също ще ги разглеждаме, ще гледаме да качваме там малко неща. А ако искате вашите сетъпи, които са готини, надяваме се, дори да не са чак толкова готини, не се срамувайте, покажете си сетъпите, напишете си какви неща използвате, имаме друго място, то се казва покажи си машината. Двата чата са реално един под друг, двете дискусии са една под друга в Дискорд, така че лесно ще ги намерите. Дискорда ни е отдолу в описанието, не забравяйте да се абонирате за нашия канал, натиснете камбанката във всички социални мрежи да ни последвате, най-вече в TikTok, направихме си нов TikTok, така че сега те първа събираме последователи там и напишете долу в коментарите кое най-много ви е харесало от този и последния епизод или този епизод най-вече. Айде, понеже ги снимаме по два наведнъж, режеме ги. Така че да, това ще бъде всичко от нас.